национално радио и музикаутор. Заедно за българската музика. В земя на таланти. Заедно с колегата Здравко Петров и с Диляна Трачева сме в студиото, а наш гост днес в Земя на таланти е Николай Бекриев, който в момента към днешна дата е известен като Now in Bulgaria. Здравей! Здравей! Здравейте! Само, че ние те познаваме още от преди много години, преди повече от 20 години, когато беше част от една култова група с култов статус, Анимационерите, която пък беше част заедно с три групи от един култов лейбъл. Изобщо много от тази думичка култово е натрупана в твоята биография. Да, и всъщност това беше така, като идвах насам си мислех, че е добре да ви го спомена, както журналистите, нали, имат интерес към артистите, по същия начин артистите по това време особено си бяхме възприели такава традиция да класираме журналистите, кой всъщност прави хубавите интервюта, при кой е по-интересно, кой наистина се интересува от музиката. И всъщност нали, с Диляна предходно интервю сме имали, в което точно това чувство ми остана, нали, че вие сте хора, които се интересувате наистина от самата музика, от това, което правим, и за мен е страхотна чест да ми обърнете отново внимание. За нас също е и чест и удоволствие ти да си тук, и то с най-новия си самостоятелен проект. Наблягам на думичката самостоятелен. Да, този проект е с малко странно име, както и самата дума Анимационерите. Примерно тук всъщност е НИП, което означава Николай Бекриев всъщност, и тогава ми хрумна, че всъщност НИП означава Now in Bulgaria. Това пък се връзва с това, че къде сме ние в момента всъщност, къде се намираме. Много неща мога да разкажа, защото наистина са ми на сърцето. Кажи в началото, къде се намираме? Окей. Ами ето, мисля, че сме... Аз поне така го усещам. Това е времето, в което е... Така си мисля, поне футуристично малко гледам. Времето, в което се прави последната музика от сърце на български. Мисля, че така се получава. Така се получава. Това са някакви културни процеси, според мен, при които след много-много време... хората като че ли повече се забавляват на някакви по-такива интернационални езици. Това не звучи оптимистично, но аз просто наблюдавам младите хора как се забавляват, какво правят, как мислят. И наистина културата в момента толкова много и бързо се разпространява и не признава граници, че аз не знам точно какво следва в тази област артистичната. Смятам, че ние трябва да приемаме всичко, което се случва, и аз лично така се гордея, че НИП е изцяло на български, ми харесва и смятам, че обогатява нашата култура по някакъв начин. И от този проект, пети сингъл е Моят подводен Рим. Да. Ти си тук, за да ни разкажеш за него. Да, този сингъл, между другото, част от финансирането по него е осигурено от Music Outer през 2021 културният фонд. По принцип, един такъв процес е доста дълъг, защото се прави от един единствен човек. Аз правя абсолютно всичко. В смисъл музиката, текста, записа. И след това на практика отивам при Георги Станев Гого, който оформи нещата в така конвертируем вид в звукозаписа. След това всичко това се дава на Васил Стефанов и Стефка Никола, които правят видеото. Това ни е така един екип, който сме утвърдили като обща работа. И след това на практика всичко това достига до Прожектор плюс Деница Славова, която го представя с нейна помощ, стига до колкото се може повече публика. Това е, може би, така и по интервюта дори сме коментирали с журналистите, казват, защото аз им казвам, вижте, аз не съм много по социалните мрежи, не съм толкова дигитален. Те казват, значи ти си аналогов. И аз така си мислих върху това във времето. И всъщност какво установих за себе си? Всъщност аз съм много дигитален човек, защото когато човек сам прави музика, всъщност той ползва много машини. Аз наистина харесвам машините, и това, за да се получи наистина сам, между другото преди 20 години или 25 години това беше невъзможно. И точно тук, между другото, в БНР аз съм се докосвал до стария начин на записване с лентите. Всичко това сме го хванали малко и ние като музиканти. С две думи, аз съм много-много дигитален човек, но в личните отношения предпочитам да съм аналогов. Тоест смятам, че ето това да се видим, всъщност да видим кои сме ние, как се чувстваме, като общуваме, е безценно за мен. Защо Моят подводен Рим? Това вече... Аз съм по текстовете. Това за мен е доста... Рим за мен е някакъв символ на голяй, празнуване, нещо такова. Обаче, когато е подводен Рим, става малко... двусмислено, в смисъл на
сладко-кисело, така, в момент, в който не си в най-добрата си форма, практически не си на небето, а по-скоро си под водата, но пак си казваш, трябва да се празнува този живот. В смисъл, това ми е идеята. Ти спомена, че си аналогов човек като общуване, но пък музиката ти никога, никога още от анимационерите никога не е била аналогова. Още когато не беше лесно да се прави дигитална музика, вие, анимационерите, си звучахте това и една част от този звук, поне за мен, се усеща и в НИБ. Този проект е такъв, да. Този проект всъщност е електронен проект по някакъв начин, но просто по друг начин. Така, вече съвремието... Аз практически всичко, което се чува в този проект, е правено на китара. 95% от нещата са правени на китара, което преди години беше невъзможно. А липсва ли ти по някакъв начин това да работиш в група, да обменяш идеи с хората? Какво ти дава и какво ти взема тази соловост на самостоятелния ти проект? Трябва да ви споделя, че всъщност соловата работа е самотно занимание. И както знаете, всъщност самотното занимание в някои аспекти е прекрасно, защото ставаш сам със себе си, с мислите си, много е ценно това. А в същото време обаче соловото занимание си практически си самотен, т.е. няма с кой да нямаш обратна връзка, нямаш дори нямаш това емоционалното да се събереме в репетиционната и просто да изфирим да видим на къде ще тръгне. Практически го правиш абсолютно сам, със себе си. Всъщност си сам със себе си по някакъв начин. Не ти липсва и алтернативния рок? Продължаваш в тази насока? Така звучи музиката, да, и насякъде по платформите, като го качвам, тази музика я пише алтернативен рок. Всъщност този проект за първи път сега успявам да го представя на живо с музиканти. Илиан Велев, дръмзи, барабани, Мартин Естатиев, бас и Христо Костов, китара. Това са хора, които с удоволствие, нали, грабнаха идеята да покажем тази музика на живо за първи път сега, всъщност практически за втори път. Един път през лятото представихме няколко песни, а сега във връзка с песента «Моят подводен Рим» направихме едно представяне също на живо. И тя звучи, да, шумно, рок, така звучи на живо. С музиканти до себе си на сцената винаги така звучи, да. Да, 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 шумно е, хубаво. Това са емоции. Точно това е моето мнение, това е аналоговата част от живота на хората, която те не трябва да забравят, че тя съществува. В смисъл, истинския живот. Обменът на енергии, на идеи. Абсолютно. А този самостоятелен проект НИП вече очевидно на сцена не е толкова самостоятелен, след като свириш с тези музиканти. Няма начин, да. А това отвежда ли те на другаде, към в друга посока? Ами трябва да споделя. Вижте, аз група си имам под някаква форма и всъщност моята цел не е да създавам така множество групи, нещо така да се разхвърлям толкова. Така че всъщност в областта на творчеството ще се опитам НИП да си остане нещо, което просто са мои осъществени идеи, някаква такава мечта. А когато засвира с група и когато има естествено настроението, енергията, това е по-скоро анимационерите. А НИП репетираме и с удоволствие и дори свирим, но там свирим нещата, които вече съм казал как ще бъдат. Не знам това дали е добре или зле, но така го правя. Звучи като един вид лукс. НИП е луксозно занимание, защото всъщност и някаква такава осъществена моя мечта наистина да си правя нещата така, както са ми хрумнали. И всъщност тя запълва тази празнина, когато, примерно, аз имам някакви идеи, много идеи така ми напират в главата, а всъщност хората, с които свиря, не са точно в това настроение. Аз в този момент намирам някакъв такъв нали, територия да се изразя. Да се изявя. Предполагам, ще има още такива твои идеи, които да реализираш самостоятелно като НИБ. Аз използвам времето покрай представяне на такъв сингъл, за да някакси да положа началото на следващия. Така съм го, вътрешно така съм си решил и така правя, защото мисля, че в музиката се записва това как се чувстваш. И съвсем, съвсем реално, когато не съм в добър период, не записвам със сигурност. И може да се каже, че и не измислям. Чакам да дойде период, в който е по... Практически аз излъчвам нещо позитивно, за да може това позитивно нещо да се запечата в музиката. С две думи, сега по същия начин съм положил началото на следващото нещо, като в никакъв случай не бързам, не ги изправя така някакси... По график. Да се следва някаква, да, логика, да се следва някакво огромно количество.
А по-скоро нещата, които наистина да ми харесват, те са малко претенциозни всъщност. Тоест, това не на всеки би харесал тая музика. Дори бих казал, и начинът, по който го записваме, е леко претенциозен. Тоест, не съм съвсем в всеки да си каже, супер запис, всичко ми е ясно, нали, пак, но като че ли на мен ми идва отвътре да има малко, да има претенция. Аз харесвам претенцията в изкуството. Това имах предвид, като казах, че си е луксозно занимание, да. Да, има претенция, не на всеки ще хареса. Ще очакваме и новите записи на НИБ. Да, много ви благодаря за вниманието. Наистина се почувствах така... Страшно приятно ми стана, че сте обърнали внимание и интерес на този проект, защото аз пък забелязах как вие се отнасяте с интерес към музиката на НИБ. Наистина така ми беше приятно. Може би използвам веднага да кажа... Сега, ако приемем, че са трудни времена, някакси така сложно време, има предизвикателства и така нататък, не знам дали усещате как хората търсят сега кой ще дойде силен човек да реши всички сложни въпроси, кой ще бъде така толкова да не се пречупва, да бъде твърд, да взема сложни решения, да бъде рязък и така нататък. И във всичкото това нещо, а между другото само ви кажа, ние си мислим, винаги всеки си казва, ние живеем в най-интересното време, в най-сложното време. Истината е, че хората при нас по същия начин са имали своите супер големи трудности, супер големи така предизвикателства. Само да ви кажа, в цялата тая машина на живота, някъде се изгубват тия хора, където примерно казват, ама чакайте малко, ние сме раними, ние можем да се вълнуваме, да чувстваме, ние имаме въображение. Тоест, има част от живота, за която много се надявам да не се изпуска, да не се забравя. Не е лошо човек да бъде раним, да бъде... Това в днешно време имам чувство, че хората много лесно така си казват, какви са тия неща, тук друга е задачата в момент. А всъщност, човек е съвкупност от много така неща. Тази занимание с изкуство и с артистизъм е тази област. Даже вчера видях един режисьор, мисля, че мога да го кажа, съвсем случайно се видяхме на улицата, Стоян Радев, и точно така се поздравихме, и точно това, практически той самия ми напомни за това, което въплъщава изкуството. Това е също, човек трябва да бъде раним, деликатен, т.е. То няма трябва и не трябва, но искам да кажа, това също е част от хубавото нещо, на което хората са способни. С своето неконвенционално звучене, точно музиката на НИБ ни напомня тези неща. Да, ето както тази песен «Моя подводен рим». Тя е такава сладко-кисела, т.е. съдържа и плюс и минус в себе си. Има такова... И аз харесвам това. Сладко-горчив е и животът ни, като музиката на НИБ. Николай Бекриев, много ти благодарим. Благодарим ти. И аз много ви благодаря. Николай Бекриев или НИБ и неговата песен «Моят подводен рим». Българското национално радио и Музикаутор. Заедно за българската музика. В земя на таланти. Най-дълбокото